Добре дошли в EvoCraft правият ретрит лайв. Точно така. О, даже мога си прекръста заглавието на стрима така. Наистина харесвам. EvoCraft правият ретрит лайв. EvoCraft 1.8 прави ретрит лайв. Я да видим. Аха, така ми харесва даже повече. EvoCraft 1.8 правият ретрит лайв. Чудесно, добре дошли, пичуй. Как сте вие днес? Аз съм отлично. Отлично. Искам само имам някакви неща да оправя. Така по-добре. Освен това, нещо на OBS-а не ми харесва. Ето тук. Защо това изглежда така? Сега ще го оправим, няма страшно. Така. Момент. Може би малко прекалих. Оп, така вече трябва да е добре. Почти. Още малко. Ай, така, екстра. Добре, оправихме. И пътуващото текстче. Охо, бат Пресли, как си? Добре съм, здравейте, пиче. Кога ще стримваш синглплеер Майнкрафт? Утре! Супер много ми се играе Майнкрафт напоследък. Започнах синглплеер, рестартирахме EvoCraft сервера направо. Ви казвам, толкова съм надъхан да играя Майнкрафт и да стримвам Майнкрафт и да записвам Майнкрафт и да качвам Майнкрафт в YouTube. Направо избухвам. Така, сега. Аз правих нещо в EvoCraft сервера допреди малко и мисля, че е време да се вкараме в играта. Така, влизаме. Има 8 души онлайн в момента, наистина това е чудесно. Така, влизаме тук. А, да, похапвах малко Rotten Flesh аз. Сложих Ender Chest до... О, имам Ender Star. Сложих Ender Chest до... А, нямам... имам Ender Chest себе си. Сложих Ender Chest и правих някакви енчанти. Правих доста енчанти, между другото. Така, Макс ме обича. Охо... Макс ме обича. Някой е изкопал нещо тук. Това е ново. Направил го е хубаво обаче. Добре. Ето XP Farm, имаш ли? Не. Не имам недъра. И кварц. И форчен кирка. Добре. Така, разбихме мечтите на SK Down. Трябва ни храна. Преди малко бриднах кравите, сега ще бридна кравите пак. Виждате, за да не съм Стив, се налага да правя жертви и да нося този Wither Skeleton Skull, който ми отива идеално, смея да твърдя. До тук имаме 16 крави, които може да убием. Сега ще бридна кравите пак. Бяхме на 47, което означава, че... на 47... Не, на 43. На 43, значи 43... Минус 18, трябва още едно да станат 17. А не, точно така, 15. 15, 43, 35, 25. Значи имаме още 12. Общо имаме 12 плюс 16, 29 крави да убием. И сега, докато убиваме кравите с този Fire Match, за да бъдем ефикасни, ще държим в ръката си този чисто нов Looting 3 меч. Ето го и Mother Mercy, който е Sharpness 4 and Breaking 3 Looking 2. Това ще се промени съвсем скоро. Но понеже си имам собствен анвил, не искам да ползвам тук общия анвил, затова сега ще застреляме 29 крави. И всеки път, когато стреляме крава, ще прехвърляме на Looking меча. 2. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Изпуснах. 19. 20. Мисля, че толкова стига. Виждате колко много бебета крави има. Всички бебета крави са от нас. Крол тук се тревожи малко за кравите той. Можем да спавнем линка.
Момент, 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 момент. Така, вече всички би трябвало да знаят, че стримаме. Имаме един стак точно. What? Да не съм изпуснал нещо или? Един стак точно. От 20 крави, окей. Окей, да, става, пичо, и става, става. Ще имаме храна. Когато тези малки кравички пораснат, всичко ще бъде наред. Какво не ни трябва? Не ни трябва тези семена със сигурност. Не стигнахме до това да енчантнем кирка. Между другото, трябва да правя нещо само в Ender Chest-а. Тези диаманти, книгите, кожата ще я сложа тук. Тези книжки няма да ви ги показвам още, те са специални. Това е морковът, който SK Down ми даде. Това е много ценен морков, трябва да го изям. SK, ти ми даде този морков. Изяждам го сега. Опитвам се да не ви покажа какво има на всички тези книги и мечове и работи. За да има някакъв поне малък елемент на изненада. Ама сега трябва да си взема... А тя е в мен, добре. За да мога да си взема Ender Chest, защото постоянно оставам някакви Ender Chest-ове на спаун. Мисля, че тук бях забравил един, някой го е взел. Абе, снабдявам спаун с Ender Chest-ове, този от мен. И ето този, който сложих сега на Enchanting Table-а. Също е от мен. Да си знаете, че ето 3 се грижи за спаун. Ето 3 се грижи за спаун. Наистина, ти какво правиш тук? Мекере? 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 Добре. Охо, Зайо дойде! Здравей! Зайко! Как сме, приятелю? С Ю накрая, да си знае. Добре. Сега, вие не знаете. Ако само гледате Evil Craft правите трит в YouTube, не знаете. Но ще разберете сега, аз умишлено не издадах първият проект. Опа! Исках Sugar Cane-ове, исках да събера всички Sugar Cane-ове. Умишлено не издадах първия проект, по който ще работя. Това е моят community build на спаун, който ще бъде Dye Shop. И този Dye Shop ще има абсолютно всичко свързано с дайове в него. Leather Armory, Clay, Glass, най-вече фойерверки, банери и самите дайове. Другите играчи, ако се нуждаят от нещо такова, вместо да трябва да ги грандят, просто ще идват при мен и ще си ги купуват на изключително разумни цени капа. И всичко ще бъде наистина прекрасно просто. Ето го Crow. Така, сега няма да стреляме по Crow, макар че ми хрумна да стреляме по Crow, но нях стреляме по него. Това не ни трябва. Отиваме сега към моята база. Вчера закупих от господин Boeing, който дори в момента онлайн. Закупих от господин Boeing един брой. Мисля, че камерата ми е една идея по-нависоко, отколкото трябва да е, момент да видя. Ще сваля съвсем малко. Така би трябва да е една идея по-добре. Така. Опа, не! Mother Mercy! Извинявай, Mother Mercy. Не исках да ми скликвам Q. Така, Mother Mercy имаме. Разбира се, който сега вече ще стане официално Mother Mercy. Отиваме към моята база. Закупих от господин Кокошката Boeing един биом, тъй като той се изживя като големият такъв експлорър, който разкрива хората. Това е моята temporary home. Даже мога да мина да видя да взема нещо. Това е местенцето, което сте виждали в последния Evil Craft правият отрит. Моите шафт майнове. Тук е малко недарак ферма. Това са mundane potion, да. Имам доста лед тук. Нещо ценно. Това са билдинг блокове със сигурност. Тук няма нищо интерес. А, кожа! Да, трябва ми кожата. И спайдер-айовете ми трябват. И уита ми трябва. И това са буклуци основно, но има кварц. И може да чу... О, има и рекърд екстра. Добре. И спрус саплинг! Между другото, този спрус саплинг е нещо, което не мога да намеря иначе. Смисъл на мястото, на което ще живея. Така че сега връщаме се обратно в недъра и отиваме към нашия Flower Forest, мястото, където аз ще започна малко по малко да правя големите ферми за цветя, трябва ни също така кактус ферма, сквит ферма, коко бин ферма. Абе като цяло, представете си много пистани на едно място и доста лаг. Това си представете, това ще бъде общо взето моя community build. Пътуваме, ще минем покрай страшно много стронгхолди. Тук има 3 стронгхолда, които са буквално един до друг. Три стронгхолда, които са буквално един до друг, като един от тях, в смисъл този стронгхолд, голяма част от него е над лава. Тоест, ако искаме да го направим на Wither Skeleton Farm, ще трябва да хаосабнем там. И ето тук има едно островче от Недарак в лавата, което е екстра. Тъй, че можем да направим
съвсем скоро това. Имам един Nether Fortress, който искам да експорнем заедно. Искам да видя на стрима как изглежда Netherrack-а, дали се размазва, дали бандуит е недостатъчен. Охо, ето го, Евтим Евтимов, здравей! Така. Доста добре изглежда, между другото. Недера не се размазва, което е обнадеждаващо. Отиваме към моята къщичка, ще хапнем един брой пържола, за да започнем да регенерираме нашата кръв. Ей, пичуй, това по принцип не го правя, обаче от днес нататък Красена ще спами винаги в чата линк към моята Facebook страница, тъй като моята Facebook страница е най-силният ми инструмент. И ако по някакъв начин искате да следвате мен, просто е крайно наложително да го правите чрез Facebook, тъй като публикувам някъде 10 пъти на ден в Facebook. И това е моя Flower Forest, който, ако се чуете къде са дърветата, не са тук. Да, дърветата са ето тук от Flower Forest-а. И това е една брадва, с която сяках дърветата. И е малко сложно да ви обясня защо изсяках дърветата от Flower Forest и го превърнах в нещо като Flower Plains. Но надявам се да ви го покажа за в бъдеще. Хубавото на... Това са три Flower Forest-а. Има един Flower Forest там, има един Flower Forest там. Това е един Plains Biome, малък Plains Biome, който се намира между тях. И реално големия Flower Forest. Ето тук. Но проблема на този Flower Forest е, че е много неравен. Но повечето Flower Forest са такива. Сега обаче имаме Anvil работа. При това доста искам само да се огледам за крипъри. Да не им хрумва на някакви крипъри да ме гърмят. Да пробваме сега. Така, първата ни работа е да направим Mother Mercy. Mother Mercy, за тези от вас, които не знаете, Sharpness 5, Looting 3, Unbreaking 3, Match. Тоест, на нас ни трябва Looting 2, Sharpness 4, Match. Енчантнах Sharpness 3, Looting 3, Match. И след това последният енчант, който направих в тази голяма серия енчанти, беше тази Sharpness 3 книга. Което означава, че ако обединим тези два меча, получаваме Sharpness 4, Looting 2, Match, който ако обединим с Mother Mercy за много лева... 23 левела! Добре, това е най-скъпото нещо, което съм правил до сега. 27, добре. 23 лева получаваме Mother Mercy, Sharpness 5, Unbreaking 3, Looting 3, което е супер яко. И освен това, имаме още един Looting 3, Unbreaking 3 меч, което означава, че ако сложим на него Smite 5, не Sharpness 5, а Smite 5, ще имаме The Wither Cleaver, който аз мисля, че мога да преименувам. Да. The Wither Cleaver, който е моят меч, с който аз фарма глави. Но ни трябва Smite 5 за него. Като цяло, имам един Smite 4 с Knockback 2 и Fire Aspect, който мога да сложа тук, но предполагам, че ще струва супер скъпо, плюс Repair Costа, 21 левела така, 21 левела и така, но запазваме името, което е по-добрия вариант. И ни трябва да сложим само Smite 4, но имаме Knockback 2 и Fire Aspect, това са два енчанта, които аз не харесвам, тъй че просто ще търся Smite 5, а и като цяло ще се поправя по-лесно. Да видим сега какво трябва да сложим тук. Имаме тази кожа. Кварца искам да си го направя. При всяко положение. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Това няма може да го направим по хубавия начин, както ми се искаше. Така. Имаме още малко кварц боков, още малко насипен кварц. И като цяло мисля в ето този чест. Да започна да редя кварца, къде е? Това е Wither Cleaver, Mother Mercy, Julius Enduring Diamond Pick. Нямам все още CDA, трябва ми CDA. Нямам такива хубави неща. Ето го целият кварц, който събрах. Тук като цяло държа моб дроповете. Ще трябва да си направим, възможно най-скоро, наш собствен Enchanting Table, понеже не искам всеки път, когато трябва да енчантвам нещо, да трябва да ходя до спаун. Определено не е най-практичното нещо, ти не ми трябваш, ти ми трябваш. Да хода до спам всеки път. А това е Respiration 2, Fortune 2 кирка, която исках да сложа на Julius Enduring Diamond Pick, понеже се нуждаем от Fortune 3 кирка, нямаме такава. Но са ни необходими колко нива? 9 нива. Което е приемливо. Имаме този диск. Пичуй! Това го запазих за вас. Сега като видях диска, се сетих. И всъщност нямам търпение да го направим, понеже е доста яко. Така, този хълм най-вероятно ще бъде нещо като основно място за този район, който отчаяно се опитвам да торч гридна. Сложил съм неописуеми количества торчове.
Но той има един много стръмна, така почти вертикална стена, която реших просто да осветя. И осветявайки видях, че тук има цепнатина в стената. И тази цепнатина в стената, викам, хубаво, добре, тук ще торчна, нали? Продължавам да правя торч грида, старателно. Това е торч грида, между другото. Торч гридът, в интерес на истината. И такова, нали, виждам готина пещерка, супер яко, и си се разхождам само, правя хърдър, ау, при което не е това пътя, нали? Не е това пътя. Чакайте. Момент, обърках пътя. Момент, ще го намеря. Абе, тако, ето насаме. Да, разхождам се, торчвам си, събирам някакви неща, капа, които не събирам. И си се разхождам. И пичуй. Е така, тук, точно зад завоя. Бум! Ама, точно зад завоя. И това е точно под недър портала ми. Гледах координатите, точно под недър портала ми. Имам зомби спаунър. И знаете ли, каква беше реакцията ми? Реакцията ми беше фак. Защото това можеше да е скелетон спаунър. И ако тук имаше скелетон спаунър, щяхме да решим проблемите си. Абсолютно всичките си проблеми с Bone Meal, който, както знаете, е изключително ценен. Не бях виждал какво има тук. Това е първия ми неймтаг. Една кофа, редстоун. За сега нямам интерес да махам тези неща. Ще взема само неймтага. Отлично. А тук може би ще трябва да сложа един торч, да си знае. Но точно под къщичката си, или там недър портала си, нали, който ще бъде нещо като Axis Mundi за този Flower Forest, и реално е централното място на този Flower Forest, има зомби спаунър. И съм убер хайпнат, е така, че си имам някакъв вид експириенс грайндър, мога да направя, ако желая или нещо такова. Но за сега нямам такива мераци. Мога да го направя автоматично. Реално, зомби спаунър също е хубав, защото клериците разменят Rotten Flesh за емералди. Но пък начинът, по който мислях да събирам Rotten Flesh, е такава ферма, кажете, пичуй. Избягам и голд ферма на тавана на недъра. И там от зомби пигмените ще събираме супер много. Ама, супер много. Наистина, супер много. Rotten Flesh. Обаче, проблема за тази зомби ферма е, че тя ще струва страшно много желязо. Адски много рейлове ще ми трябват за тази зомби ферма. Gold ферма, които все още нямам. Ще ми трябват и доста майнкартове, доста хопари. Така че, от гледна точка на желязо, фермата е много скъпа. Трябва да направя колкото се може по-скоро и Iron Golem фарм, но все още нямам никакви вилиджери. Буквално не съм правил Splash Weakness Potion-и, за да имам вилиджери. Имам Plains Biome наблизо, който не съм разглеждал, който не е изключено да има вилидж. Тъй, че ви предлагам сега да направим точно това, да идем да разгледаме за вилидж, и ако има вилидж, включително да си го... Да пресним дали количеството рейлове, които ще ни трябват. Рейловете, които ще ни трябват за тази Iron Golem ферма, са 20 на 2, което е 400. 400 рейла са... Абе, по-малко от 10 стака, тъй че... Окей, все още нямаме 9 левела, затова ви предлагам да ходим да потърсим ендермени или нещо такова, тъй като изключително много ни трябва ендер перли. И би било наистина чудесно, ако се здобия с ендер перли. Също така кокали ни трябват. Нали, това не мисля, че е нужно да ви обяснявам защо ни трябват промишлени количества кокали. Както виждате, скелетите буквално експлодират, когато ги убием. Има малко лаг в сервера. Доста хора има онлайн. Тъй, че няма нищо изненадващо. О, но. Добре. Jesus, играе Minecraft. Рип. Кой го казва това? Ласаби. С Дидо, т.е. Самоинициативно смених тъмносивия цвят на името ни. Дидо каза, че го е харесва повече от този. Пичуй, така че искам да ми... Ама то всъщност май някой взе тъмносивото. Всякът се замислите, че може и да не може да го сменим. Но кажете ми в коментарите на чата, какво ви харесва повече. Това синичкото, нали, резедаво синьото, не като на Никича и на Фризворда и на SK Down, и по-такова зеленикавото синьо, нали, което имаме в момента. Или тъмносивото, което използвахме преди.
Така нощта свърши, аз не локирах Ендермен със своите очи и поради тази причина сега се насочваме към Plains Biome. Ако евентуално намерим някакъв някакъв вилидж, всъщност при тези малки биоми, нали, при света с малки биоми очевидно, вероятността да се намери вилидж в един Plains Biome е някъде около 30%. Тъй, че не знам колко голям е този Plains Biome, не съм го... Стори ми се, че изведнъж стана по-тъмно и че слънцето залязва. Да, тяхното е аква, нашето е резедаво. Буквално. Защото имаме повече зелено, тяхното има повече синьо. Там е първия ми... Кажете го, пич. Първият ми портал. Бях объркал порталите и общо взето ни пращаше там за известно време. Но като цяло Plains Biome не е малък. Но аз вилич не виждам. И би било приятно, ако намерим вилич. Не... Брат ми, да. Моля ли да спреш да самяташ? Защото много хубаво показваш на тия хора как самяташ на тоя стол и съм абсолютно сигурен, че те не могат да чуят нищо друго, освен стола ти е така. Скуик, да, скуик, братле, скуик ще има лицето ти в пода, докато го търкаме така. Трябва да си направим някаква шугаркейн ферма също. Не съм ходил на там, не е изключено да има вилич. Кончета! Трябва да си вземем кончета, пичо, и трябва да отидем да експорнем онзи Nether Fortress, за да можем евентуално да намерим там, как се казваше онова нещо? Дед ми избяга от главата. Diamond Horse Armor. Или някакъв Horse Armor, за да нямаме клошарски кон. Днес имах отвратителни премеждия с един крипър, който ме взриви. С ето толкова броня на себе си. Меланхитна. Буквално. Това Sunflower Plains ли е? Believe. Sunflower Plains. О, год. Много почвам да харесвам това местенце на картата. Стига мята ги беци на стола е, брат ми казва Wasabi. Така че... Ако пусна брат ми Wasabi едно в едно, честно казано не съм сигурен кой ще бие. И двамата са якички пичове. Е така. Ще бъде интересно. Пулев срещу Кличко. Версия 0.5. Нещо такова ще бъде. Си представям аз. Зайченце! О, малко черно зайче, беби зайче. Вижте ли се зайчето. Имаме еднакъв цвят на личицата. Помф? Добре. Ей, малко зайче, хубаво зайче. Така, не изглежда да има вилидж в този биом. Аз не съобразих да взема така или иначе седло, тъй че няма да се приберем на кон. Тикви мисля, че нямам. Тъй че мога да взема тикви, но наистина тази част тук от света е доста хубава. Горички, бърч горички, флауър горички... Sunflower Plains, обикновен Plains, наистина има доста потенциал. Даже няма да се върна по същия път, по който дойдох. Всъщност правя точно това, нали? Връщам се по същия път, по който дойдох. Не, дойдох оттам. Важното е да си стигнем до местенцето, общо взето. Пичо, и мисля, че днес ще бием дракона. Днес... Правим ли дракона? Да, ще бъде доста интересно да видим дали ще правим дракона. Днес, момент, трябва да проверя нещо. Качих клипче в YouTube и не съм сигурен дали вече се е рендернало и съществува. Здравейте, пичой! Аз съм ето! Да, има само 18 показвания, въпреки че клипът е обществен, той се е качил начисто току-що. Значи сега очакваме вълна от хора. Не, няма да правим дракона днес. Явно Бонго не е успял да ги убеди. Аз и Бонго, по изключение, аз и Боинг бяхме на едно и също мнение. Но явно няма днес да правим дракона. Аз нямам нищо против, нали, случва се да не правим дракона. Но се случва и да правим дракона понякога. Оп, ето ни, вече сме 9-ти левел. Исках да стана 9-ти левел. Има доста цветя тук, хубави рекички. Наистина, мястото е много хубаво и сме относително близо. По средата две големи цицки! Значи мисля, че трябва да повдигна камерата малко нагоре, за да не ви докарвам тук до инфаркти.
за да не ме следите. Ето ги кончетата, които видяхме. Общо взето тук се върнахме. Едва ли има друг Flower Forest? Flower Forestите са доста тегави. Пресли, кога ще бия пак стреш на лиги? Чакайте, Ласаби ме е бил на лига някога. Я да видим зайченцето какво пише. Скайпът ми е включен, за да чувам зайченцето какво пише. Днес ще има ли лига, а игра с вьюерите? Ами, може да, може преди да спра стрима да направим няколко арама. Даже може да запиша някой от тези арами и да го кача в YouTube. А, пичуй, имам много интересен въпрос към вас. Всъщност той не е интересен, по-скоро е важен въпрос към вас. Когато качвам водовете от стримовете в YouTube, как ги предпочитате? Нарязани на части и да качвам по една част на ден? Или целият вод, примерно е така 6 часа Майнкрафт наведнъж? Какво предпочитате? А, между другото, ако се съберете някъде около 300 и малко човека, ще се появи бутонче. Тъй, че посъберете се още малко и ще имате бутонче за качеството. Просто все още не сте достатъчно хора, за да влезем в горните 2% на най-гледаните Майнкрафт стримове и да получим бутончето за качеството. А пък живот и здраве, се надявам скоро време да стана партнер. Цялото това беше гора, която торч гридвам. И общо взето всички тези цветя също ще бъдат събрани. Имам още една малка част от гората да отсека там, една малка част от гората да отсека тук, целия. Да, между другото и аз предположих, че бихте искали да качвам целия стрим наведнъж. Въпреки, че едва ли някой ще го изгледа целия. Мен това ми е мисълта. Тази брадва има 40 durability. И не съм сигурен дали да я счупя или не. Защото ако излезе примерно с... Абе, е така да я ползвам за фодър, понеже не е енчантната. Примерно да сложа Unbreaking 3 на нея и да има само Unbreaking 3. Или примерно ако излезе Unbreaking 3 Efficiency 4, да я обединя с друга Efficiency 4 брадва. По-скоро така ще направя, отколкото да я чупа, тъй като сега реперите са изключително ефтини. И наистина няма особен смисъл да чупя какъвто и да е Diamond инструмент. Колко имаме? 26. Няма да успея да я запомня перфектно, но аз ще го гледам целия брей добре. Добре, ще кача целия стрим наведнъж. Или да, в смисъл, реално има повече резон да кача целия стрим наведнъж, а най-малкото от гледна точка на това, че хората, които примерно са изпуснали началото на стрима или някаква такава част, могат да го видят. Което смятам, че е доста честно и за мен и за вас. Аз нямам претенции. Нали, нямам преференции. За мен се тази дали ще го кача целия или не целия. Така, сега имаме Julius Enduring Diamond Pick, който трябва да стане Fortune 3. Благодаря ти, Julius Enduring Diamond Pick. И понеже вече имаме Fortune 3 кирка, ще си позволим ето това удоволствие. Даже знаете ли как? Ще го направим така както майка ги е родила. Както ги намерих. Ето така изглежда чудесно. Я да видим. Имаме 8 диаманта. Търсим 16 диаманта от 8. Не, ще бъда оптимист. 18 от 8. 18 от 8 и ще се чувствам доста добре. Но така като гледам, имаме адски много единични диаманти. Само 15. 15 от 8 е доста слабо. С Fortune 2 кирката изкарах 16 от 8 миналия път. Малко съм разочарован. Като цяло съм доста беден. Знам, че оставих някакви диаманти и тук. Но тези диаманти със сигурност ще ми трябва за панталон. Искам да имам Diamond панталон. Макар че не знам, по-добре да го нося известно време. И се надявам да не се налага тези армори да ги сменям някога, да трябва да правя втори чифт. Имаме вече Projectile Protection, една част, което означава, че търсим две части Fire Protection и една Protection. Освен това искам Feather Falling, Depth Strider, Unbreaking на бутушите си. Unbreaking някакъв от гореспоменатите Protection и знаете как стават нещата, така. Също така ще трябва да поработи и по Storage. Но понеже мисля, че скоро трябва да стане нощ, къде не, скоро няма да стане нощ. Но това не би трябвало да пречи, трябва да изчисти инвентара си. Моб дроп. Дърво. Ето така примерно. А, въглищите ще ми трябват. Ето тук слагам. Имам доста въглища между другото. Даже ето така ще направим. Това го слагам тук. Cobblestone name tag е ценност. При всяко положение name tag е ценност. Това е тук.
Нека това го сложим тук. Това е The Wither Cleaver. Това е този Diamond Sword, който ще седи тук за сега. Това е Лакъми, който ползвам. Нямаше кат, мисля, че. Което е малко тъжно при всяко положение. Този чест търсех, слагам тези неща. Я да видим колко книги мога да направя всъщност. Мога да направя... Две. Ето толкова книги. Направо да си взема и кожата. Аз си взех брауна мен. Тук имам ли нещо? Да, тук имам още кожа и още книги. Аз най-вероятно мога да направя пълен enchanting table. Така като се замисля. Това са още 24 книги. Което е окей. Имам 62 книги. Да, определено, определено е достатъчно. И тъй като разполагаме с неограничени количества дърво, сега ще си направя тези неща. Трябват ми 15 букшелфа. Значи ето така. 15 букшелфа. Всичко останало се пази. А, знам, че Боинг е голям мераклия за това да се рейдват стронгхолдите от техните книги, само че аз не съм фен като цяло на рейдването на стронгхолдите. Харесвам част от генерираните структури така както са генерирани. Наистина много. Знаете ли, че нямам enchanting table? 1, 2, 3, 4, книжка имам тук, 2. Дадах enchanting table си на Дидо, тъй като ползвах общият и че сега ще използвам момента да си направя и такова. Тъй че при ценностите ще сложим тези нови ценности. А пък ти идваш тук. Книгите са ценност, пичо. И колкото и да ви е странно, книгите са ценност. Ще сложим тиквата, яйцата ги събирам тук. Мисля, че всичко останало е окей. И сега ще започнем с малко тегавата част от нещата, които трябва да направим. А именно да продължим да торч гридваме, тъй като надявам се да не ви е прекалено тъпо, но може да ми зададете въпроси. И Краси, ако има някакви интересни въпроси, които Краси прецени, че аз трябва да отговоря, ще ги отговарям 1, 2, 3, 4. Но ще торч гридваме примерно един стак торчове. 1, 2, 3, 4, нали така? 1, добре. О, гот. Това не беше добре. Някой ме троли. 1, 2. Това как става сега? Те са ми любимите. 1, 2. 3 е тук, 4 е тук. Така че имаме торч тук, след това едно. Браво на мен. Паркур бок. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, мраза, просто висока трева. Това е едно от нещата, които най-много мраза. Така, Тишко, който току-що ми се обади по скайп, ще бъде блокнат завинаги от скайп и повече няма да спами, докато стримвам. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, Краси писа, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. И съм объркал грида с едно, но няма проблем. Ще го продължим от тук. Я да видим въпроса. Джъдех пита, през ли ще играе ли ранг на лига този стрим? Не. Днес стримвам Майнкрафт. Къде съм объркал? Няма значение. Ще го махнем това направо. То ще се компенсира, тъй като е отдолу нагоре. 1, 2, 3, 4. Тук го имам започнато. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Няма ябълки. Ако на някой му трябват ябълки, аз имам. Аз имам ябълки. Добре, сега. В смисъл, просто всеки, който ми... Просто ще си спра скайпа, явно това е положението. Не сте дорасли. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Няма смисъл да блоквам повече хора от скайп. Така че, просто спирате звъните. Добре. Абе, да ви кажа право, хич не ми се торч гридва. Така че ви предлагам да идем на приключение, пичуй. Да идем наистина на приключение. Ще идем на приключение. Сега ще ви обясня къде. Първата работа, която трябва да свършим тази вечер, е да съберем цветята от Flower Forest. Това звучи малко крайно, тъй като ще развалим това наистина невероятно място. Ще направя един
хубав скриншот на него. Всъщност чува се дали да ги събера. Или да досека първо гората. Имам толкова много неща, които трябва да направи, не правя нито едно от тях. Просто... Мраза е така да не правя нищо, затова правим брадвата. И отивам да сека дърветата, понеже това трябва да се направи, а ще торч гридвам нощем. Защото много по-лесно се торч гридва нощем, няма нужда да броя блоковете, то се вижда къде трябва да сложа торча. Ето тук примерно, това вече е Plains Biome, а този Plains Biome няма да бъде осветен. И като изсека гората, ще оградя с фенсове. Оп, тук има ябълка. Явно това не е било в Render Distance и нещата не са се деспалнали. От там до тук не е в Render Distance. Това е интересно. Или това е онова дърво, което отсяках сега и не са минали 5 минути. Всъщност, и това е напълно вероятно. Доста лагва. Пресли, имам снимки от чата специално за теб да се посмееш. О, васаби! Пусни ми ги във Facebook, ще ги видя после. Я да видим, Крас питава ли е нещо. Така, Hot Gaming България пита, може ли да кажеш на Пресли после да ме амблокне, повече няма да звъна? Не, няма да бъдеш амблокнат от Skype. В смисъл, когато умишлено правиш нещо лошо, няма да бъдеш амблокнат от Skype. Това е положението. Аз по принцип не добавям хора в Skype и не добавям хора във Facebook. Нямам фен Skype или нещо такова. Примерно знам, че Дидо има фен Skype, но... Ако аз знам, че ако си направя фен скайп, никога няма да влизам в него. Тоест, ползата от това аз да имам фен скайп е точно никаква. Тоест, и вие нямате полза от това да имам фен скайп. И затова, когато някой има да ме пита нещо, нали, и каже, че е важно, го добавям в личния си скайп. И поради тази причина не е хубаво да злоупотребявате с моето доверие. Наистина става доста неприятно така, като просто ме наспамите. Нямаше ли да играеш WoW? Да, обаче EvilCraft сервера е рестартиран. Нов хубав пресен свят. Адски много ми се играе Minecraft. И ще играя Minecraft. По-късно на стрима ще играя Viewer Game-ове. А пък живот и здраве след около 10 дена. Един много, много специален човек се прибира. Един от моите любими хора... С които аз играя лига и поради тази причина ще започнем да играем на стрима с него. Освен това, скоро може да почне да играем отново с борката. Ще видим как седат нещата. А не обичам да играя соло кю самичък. В смисъл, играя адски много соло кю самичък, но не обичам да го прави. Примерно, вие сте виждали как съсредоточавам се, трайхардвам стрима, става неинтерактивен и като цяло наистина предпочитам да си... Да играя стримовете си Dual Q с някой, който ми е изключително така приятен, с който обичам да играя. От друга страна, когато играя Solo Q, голяма част от игрите играя джунгъл, а не саппорт. И понеже основната идея на стрима ми е той да бъде по някакъв начин полезен за вас, стримвайки саппорт, е мисля, че по-добре да играя повече игри саппорт, а не джунгъл и да умирам на вълци, нали? Което се случи веднъж, но се случи на стрим. Леле, това беше ужасяващо. Като умрях на вълци. Много, много често ми се напомня тази случка. С Пантеон бях аз тогава. И умрях на вълци. Беше крайно, крайно неприятно. Я да видим има ли нещо интересно. Ивачето пита, ще направиш ли някой ден игра на Лига с фенове? Днес е този ден. Днес е този ден. Ще направя Иваче игра. А най-вероятно ще бъдат Арами. Супер трайхард Арами. И ще се опитваме да бием. Понеже да печелим на лига е хубаво, да губим на лига не е хубаво. Това Flower Forest ли е още сега? Flower Forest. Добре, значи границата е някъде тук. Хубаво е да знаем къде е границата, тъй като мястото, което на мен ми е необходимо, ще бъде оградено с голямо количество фенсове. И с голямо количество фенсове ще може да оградим нашата собствена територия. Като цяло... Не знам защо няма бутонче за стрима в момента. Има 320 души. Може би трябва да дойдат още малко хора или да мине някакво време. Аз честно казвам съм малко разочарован, че на 320 души няма бутонче. Тъй като знам какво удобство е това за вас. Но не знам, аз лично бих дидоснал някой от другите Minecraft стримари. Така че да влезе малко повече трафик в мен. Не, или другия вариант е споделете клипа с вашите приятели. Лели, баби, дядовци, неща.
Аз го наспамих. Ако имате някаква Facebook страница, примерно другите Evil Crafters да пишат в личните си Facebook страници, Бонго, гледам теб и Дидо, ако гледам, макар че Дидо не съм го видял в стрима. Споделете да дойдат повече хора, за да се получи бутончето. Веднъж получили се бутончето, не се губи. Е казал народният мъдрец. Не хитър Петър, истинския народен мъдрец. Така ето тук приключва Flower Forest. Това вече не е Flower Forest, нали? Това е Forest, точно така. Ето тук ста. Plains. Това е някакъв доста интересен Plains Biome. А, разбрах. Добре. Така, това е края на нашия Flower Forest. Ето сега тук можем да изкараме без проблем един тигел торчове, като е тъмно. 1, 2, 3, 4. Ето тук и почваме. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тук. Нали така? 1, 2, 3. Точно така. 1, 2, 3, 4. И виждате как се нареждат по дивана. О, гот! Реших, че е зисто за момент. 1, 2, 3, 4 се падат тук. 1, 2, 3, 4 се падат тук. 1, 2, 3, 4. И тук, примерно, сме объркали нещо. Естествено, но няма лошо да сме объркали Torch Grid-а. Важното е, че не се спамват мобове. И всичко свети и изглежда хубаво. Важното е всичко да изглежда хубаво. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 е тук, нали? Не е тук. Къде съм объркал нещо? 4 трябва да е тук. Не, 4 трябва да е ето тук. Не знам, ще го смятам тук. 1, 2, 3. 4, 1, 2, 3, 4, добре. 4, 4. И виждате как когато всичко свети е хубаво. Я да видим въпросчета има ли? О, много сериозни въпроси. Марио Ело, не питайте, утре ще има ли игри с Юри Фауне? По-скоро не. Митко пита, Красена би ли попитал Преслав какво мисли за CSGO като компетитив игра? BG Viewer, Красена, моля ли питаш Пресли дали може да ми помогне с кандидатурата в EvilCraft? О, да! Ще говоря за кандидатурите в EvilCraft. Но първо да видим за CSGO какво мисля. Като цяло, аз никога не съм играл шутери. Но, две, три, и съм супер слаб на шутери. И поради тази причина не смятам, че моето мнение може да бъде... Компетентно е думата, която търсех. По принцип, като малък, обичах да играя CS 1 и 5 в Optilana. Optilana 11 и Italy 2. И да ги стрелям с лола. 1, 2, 3. Обаче, никога не съм играл Competitive CS или нещо такова. И поради тази причина, наистина, не смея да говоря за неща, които не разбирам. Защото ще изтърся някоя... Голяма глупост, а не е хубаво да говоря глупости, защото най-малкото прави лошо впечатление така да говоря за неща, които не разбирам, тъй че наистина ще запазя мнението си за себе си. Относно кандидатурите в EvilCraft, сега, мисля, че не сте разбрали конкретно за какво става дума. На първо време информацията, която се знае в момента е, че ще има... Има вече отворени кандидатури за EvilCraft, т.е. ако искате да играете в EvilCraft сервера с мен и останалите EvilCraftери, трябва да направите следното нещо. Трябва да влезете в страницата на EvilCraft, линк за която ще има в чата. Мота най-прекрасна модераторка Красена ще я пусне. 1, 2, 3, 4, тук, нали? Или тук. Сета. Объркахме Torch Grid достатъчно много. 1, 2, 3, 4. Вкъщи трябва да се вика. Явно вкъщи не може да се живее без да се вика. И трябва да направите клипче. 1, 2, 4. И в това клипче, 2, 3, 4, ще трябва да покажете дали можете да строите. И вече, ако се прецени, че можете да строите, ще бъдете допуснати до допълнителни кръгове. Моят съвет, смисъл, най-важното нещо, това го говорихме с другите EvilCraftери, двете най-важни неща, едното е да имате премиум Minecraft акаунт. Това е must, просто... Трябва да имате Minecraft Premium аккаунт, иначе забравете да имате какъвто и да е шанс. Тук се стремим нещата да се правят професионално и ако нещо ще се прави, ще се прави като хората. Освен това, е важно, в смисъл наистина е важно, да не
копирате. Буквално да не плагиатствате билдове на други хора, които виждате в интернет. Наистина, няма абсолютно никакъв смисъл да се прави нещо такова, 1, 2, 3, 4, защото то е ясно смисъл. Знае се кои са 2, 3, 4, кои са билдерите, нали, които правят такива неща, които ние търсим, и общо взето, ако видим, че сте крали нечие нещо, това е просто най-сигурният начин да закопаете абсолютно всякакви шансове да влезете в EvilCraft. Трябва да бъдете креативни, да бъдете себе си и да направите нещо интересно. Примерно, един пичага днес ми изпрати съобщение във Facebook със следното нещо. Помните как бяха направени моите сгради в стария EvilCraft? Като плюсчето как бях. Той беше направил сграда на същия принцип, но беше направил супер яко. Примерно това не е плагиатстване. Това е развиване на някаква идея. Развиването на някаква идея не е плагиатстване. И то даже е хубаво нещо. 2, 3, 4. Примерно завода на Никича. Както беше в миналия сервер. 1, 2, 3, 4. Ако в кандидатурата си покажете завода на Никича, очевидно това е глупаво. 2, 3, 4. А ако направите обаче някакъв друг ваш завод, който по някакъв начин е вдъхновен от завода на Никича, 1, 2, 3, 4, и по някакъв начин доразвиете неговата идея, тъй като няма завършена идея в The Jesus Metal Explosion of God. Просто бъдете креативни. Това е най-големия ми съвет за вас. А колкото по-креативни и самостоятелни сте в 1, 2, 3, в това, което правите, толкова по-вероятно е да бъдете забелязани. Момент сега да прегледам дали Краси е пуснал още въпроси. Има и още един въпрос. Кажи ми, Преслав, че аз искам да му направя интро утре, ако иска да ме анблокне. Hot Gaming България, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ами, не, с една закана за интро няма да анблокна. Не благодаря. 1, 2, 3, 4. Когато блокна някой в Skype, той си остава блокнат. В смисъл, даже това не го правя по принцип. Момент, само ще ви покажа. Момент. Така, това по принцип не го правя. Чайте да скрия скайпа си, да не се вижда. Добре, мисля, че така не се вижда. Така. Ако сложим монитор капчера, това е скайпа ми. Това са хората, които са блокнати в скайпа ми. И тези хора, които са блокнати в скайпа ми, никога няма да бъдат там блокнати от скайпа ми. При абсолютно никакви обстоятелства. Така че, ако мислите, че бих направил компромис и да блокна някой от скайп, просто няма как да стане. Но виждате, има доста хора като цяло. Въобще не са малко. Така че... No, three, three. Аз ви казвам, за мен Skype, личният ми Skype и Facebook-а ми са много важни, защото това са места, на които аз поделям по някакъв начин своя лична информация. И това е лична информация, която по принцип идеята не е да достига до всеки. Това са някакви мои си неща. И ако вие злоупотребите с тях по някакъв начин, губите това, че съм ви се доверил. Така че няма да блоквам никой от Skype, съжалявам. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, ето тук Torch Grid излиза и просто всичко е перфектно. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Между другото, това е буря. Аз съм изключил просто уедъра. И се чуват грамотевици, така че трябва да се оглеждаме за светкавици. Ако някъде падне светкавица, да ходим да проверим дали няма да има крипърче. Дали няма да има крипърче. Някое, което да вдига шум. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Огромен е просто тоя байом. Изключително много ми харесва. 1, 2, 3. И смятам, че с Boeing направихме много, много добра сделка. Това не е правилно. 1, 2, 3. С Boeing направихме много, много добра сделка за собствеността на този байом. 1, 2, 3. Гледайте в YouTube EvilCraft Pride at Utrecht и ще разберете колко интересна трампа извършихме ние с кокошката носачка. Дай ми кофата вода тук.
Тук няма ли я падне някаква светкавица сега? Рекър, че те правим ли? Не гърми, не гърми, не гърми. Мисля, че шартне с 5 меча ги оставаше на много малко кръв. А може би трябва да критне, за да ги остана на много малко кръв. Не помня. Но искам моб дроповете. Чайте да видим какво да изхвърля. Там има скелет, който не ми мисли доброто, гарантирам. Имаме шартна с 5 меча. Шартна с 5 меча е религия. Тъй, че всичко е наред. Само трябва да бъда внимателен как бия криперите. Не искам взривени крипери. А семената не ми трябва със сигурност. Имаме кокали в инвентара. Те са важното нещо. Реално тези саплинги имам много от тях. Добре, не гръмна. Всичко е чудесно. Чудесно, пичуй. А къде са ми нещата? Искам стринга. Стринга, гънпаудъра, като цяло, и ротън флеша са нещата, които искам. Ще хвърля попитата. Имаме много попита. И трябва да почна да изчиствам тревата, понеже тук има супер много трева. А супер много трева е супер гадно е така. Това не видях къде падна светкавицата. А тук ще летиш насам, нали? Добре. Добре, тук е... Не е добре. Просто колкото повече трева махнем с кофата вода, толкова по-добре накратко. Ядме на шарп... Ей, знам какво ще направим, бе, пичо, и бе. Ще си направим Strength Beacon. Знаете ли, че много искам Strength Beacon в момента? Това е много добра идея ми дадате. Да направим Strength Beacon. Браво на вас. Отличен 6. 3. 4. 5. Много, много добра идея. Евалата, пичуй. Големи сте. 340 от вас. Сюблимни. Браво. Чудесна идея за бикане. Я да видим нещо. Въпрос... Леле. А, не. Няма нови въпроси от чата за сега. Чувствайте се свободни да задавате вашите въпроси в чата. Аз ще отговарям на тези от тях, които нашата прекрасна модераторка Красена прецени, че си заслужават. Нещо, което нямаме в момента, е фърнеси. И би било добре да имаме фърнеси. Така, тези. Ябълките също тук. Оксай Дейзи. Тук. Имаме по-малко от 3 стака кокали. Това е малко. Сега, трябва да ни фърне си. Имаме ли един стак кобъл? Благодаря ти, Кобълстон, че си тук. В тежки моменти, в болест и здраве, докато колът ни свърши, можем да използваме мястото рационално. Хвърлим това попит тук. И сега, колко стака неща за смелтване има? 1, 2, 3. Искам обаче да смелтна... Добре, няма да го смятам за сега, само ако се наложи. А това също е пълен стак, нали? Да, не е пълен стак. 63 е. Видяхте в последния момент. Така, сега ще ни трябва да направим нещо такова, за да имаме повече от едно смелтване на кубически метър. Знаете ли, че абсолютно всяко блокче в Майнкрафт е един кубик? Е така! Бам! Един кубик дърва! Един кубик дърва. Бам, бам, бам! Носа 5 кубика дърва. Носа много кубици дърва. Ако се чуете как пълниме камината, е толкова кубици дърва носа в себе си. Така че, трябваше да смелтна и пясъка, нали? Ще направим специален фърнес. Специален фърнес, в който ще смелтнем този пясък, за да си направим бикана. Даже ще го смелтнем с пръчки. Защото сме рационални и сме много добри на Майнкрафт. Така, там няма гора, всичко е изсечено. Там има малко гора. Всъщност това е Plains by Amadap. Там има гора, там не е имало как да има гора, просто мислех, че гледам на друга посока. Тук мисля, че вече всичко е изсечено. О, колко красиво изглежда. Бих го давай така за мъничко само, да видите как изглежда на фулскрин. Сървъра лагва, нещата се смелтват бавно, така. С какво разполагаме ние? 47 мизерни блока файран. Това не е много. Искам да ви кажа, не е много бикън. Това са два реда бикън. Третия ред бикън сам по себе си е 36. 36 плюс
25 плюс 9 е 60. Повече от стак, както и да го гледам. Добре. Не съм сигурен, че ще имаме Strength Beacon, пичо. И дори да имаме Strength Beacon, няма да е с кой знае колко голям радиус. Но няма проблем. Можем да започнем сега обаче да ограждаме вече с фенсове нашата територия, тъй като имаме някаква представа къде ще се простира тя. И поради тази причина аз искам да започна да я ограждам. И я ограждам, сега ще ви обясня защо. Защото всичко ще бъде торч гриднато. Цялата ни територия ще бъде торч гридната. И като такава, не искам в нея да влизат мобове. И най-сигурният начин да направя така, че да не влизат мобове, е да наредя оградки. Тъй като мобовете не могат да се метнат през оградките. И това ни гарантира до голяма степен спокойствие, че няма да имаме каквито и да е неприятности с зомбите и така нататък. Точно както направих общо взето в синглплеера си, само че в синглплеера си не съм торчнал почти нищо още, понеже там имаме да торчваме много по-голямо разстояние от тук. Аз само трябва да не се разсейвам. И по всичко личи, че ще съберем и доста цветя. Когато имаме достатъчно място в инвентара си. Ето едно цветенце. Даже тук беше стакнато то. Така, да видим. Сега, трябва да се ориентирам, значи това върви на там до там и след това трябва да го затворим от там. Не трябва да прекаляваме. Но това ще бъде един изключително безопасен остров. О, вижте маргаритките колко са хубави. Маргаритките са изрядни. Пичуй, 360 човека в момента ме гледате. Добре дошли, заповядайте. Правим ние ограда малко днес. Оградка, която ще ни бъде изключително полезна в идващите дни на премеждия. Вече виждате, деня в сървъра е 116. Далеч сме от 40 000-ния ден, който е толкова важен за тази игра, когато Local Difficulty-то ще стане 5.0. А до тогава ще играем на нормалното Local Difficulty от между 3 и 3 и нещо, което мен лично напълно ме устроява. Ето това нещо тук беше грешка. Ето сега ще коригираме. Пом-пом. И започваме да си отваряме все повече място за тези прекрасни цветя, за да могат те да заповядат в нашите не чак толкова прекрасни инвентари. Тоест, моя не чак толкова прекрасен инвентар, но вие сте съпричастни сте към инвентара ми, тъй като той е човек и той иска да се почувства малко добре. Да му бъде обърнато внимание, все пак и той се труди за нас. Чакайте сега, това все още е част от нашата територия, нали? Добре. Хайде да направим така. И тук може да направим нещо. Или да го... Айде ще го направя така. Даже ето така, да. Мискликът ми показа път, по който по-малко се пътува, но пък е по-хубав. Изключително полезна ще бъде тази ограда. Общо взето, за да започнем работа по същинския проект, трябва да имаме инфраструктурата. Защото ако не направим инфраструктурата, след това ще страдаме. А това всъщност тук вече трябва да го... Глупав съм малко днес, аз пичуй. Не обръщайте внимание на етеотрит. И той е глупав, даже много, много по-често, отколкото може да си представите. Питайте Красена. Колко често съм много по-глупав, отколкото трябва да бъда. Питайте наистина колко глупав съм. Всъщност, като стана въпрос за Красена, я да видим, има ли въпрос? Е, има много въпроси. Краси, може ли да кажеш на преси да си даде скайп, защото ми трябва помощ с OBS? Ще съм много благодарен. Не помагам за OBS, тъй като моите настройки за OBS са правени от професионалист и той не ми даде да ги дам, което е естествено. Красен, кажи на пресли, че това е тъпо с премиум акаунта, не всички имат възможност да дадат 40 лева, ми не всички имат възможност да играят и в EvoCraft сървъра. Реално аз не използвам пиратски софтуер. И ще обясня нещо за пиратски софтуер след малко. Питай пресли какво мисли да прави с този Redstone в този Forest. Много ферми за цветя, много пистани. Може ли да питаш Преслав дали иска да разкаже как сте се запознали? Ами, ако краси да даде да разкажа как сме се запознали, ще ви разкажа. Относно пиратския софтуер. Така, дълги години използвах пиратски софтуер, както правят повечето българи, но в един момент просто ние българите имаме много лош менталитет. От към софтуера, който използваме. И сега ще ви обясня защо. Всеки софтуер е продукт на нечий труд. И
Това, че примерно аз и вие нямаме пари да си закупим този софтуер, на нас ни се струва като оправдание, че ние сме бедна държава и че, нали, нямаме пари да купуваме легален софтуер и че един вид това работи като оправдание за нас. Като просто един вид, за да е чиста съвестта ни. По този начин ние се чувстваме окей. Реално, използването на пиратски софтуер е кражба. Ето тук го обърках вече, нали? 100% го обърках. Е кражба на нечий продукт, на нечий труд. Не е хубаво да крадем нечий труд. Това е едно на ръка. Второ на ръка, преди когато аз използвах пиратски софтуер, използвах много, много повече софтуер, отколкото използвам в момента. И просто... просто... приемете го така. Ограничавайте се в софтуера, който използвате, само до софтуера, който ви е необходим, а не целият софтуер, който искате да използвате. Защото, примерно, аз теглех какви ли не програми и ги използвах, но реално можех да върша същата работа, която върша, нали? И без всички тези програми. Примерно, играех супер много игри, но пък нямах нужда да играя всички тези игри и затова започнах да играя само игри, които притежавам. И това на вас, на някаква част от вас може да ви се стори странно, наистина, от гледна точка на специално това за софтуера, което ви казвам, но опитайте се да го направите. В смисъл, не дейте да мислите по българския начин за нещата, мислете по светския начин. Нали претендираме колко сме европейци всички? Замислете се. Ако искате да играете Майнкрафт, купете си Майнкрафт. Майнкрафт струва 20 евро. Не е 120 евро. Или 120 лева. 20 евро не е чак толкова много. Реално, ако толкова искате да играете Майнкрафт, поставете си го като цел. В смисъл, хванете се на някаква работа е така. В смисъл, разберете се с вашите да миете чиниите, ако ще, или нещо такова. Ако искате да ползвате някакъв софтуер, заслужете си да го ползвате. Всички хора, почти всички, това е малко деликатна тема, които играем в EvilCraft сервера, имаме играта. Освен това, специално за EvilCraft сервера, проблема не е само с това да се играе играта. Ние всички, и вие, ако бъдете избрани да играете в EvilCraft сервера, сме Let's Playeri и или стримери. Това означава, че ние снимаме геймплей от някакъв продукт. Как виждате, ама сериозно, как виждате, какво помислете, какво ще се случи с нас, ако или с вас, ако снимаме геймплей на пиратска игра? Замислете се, какво ще се случи. В смисъл, дори няма нужда да го обяснявам. Ако влезете в EvilCraft сервера, вие ще правите Let's Play. Ако влезете в EvilCraft сервера, вие влизате за да правите Let's Play. Вие влизате в EvilCraft сервера, за да станете ютубери. Това е идеята. Тоест, вие, за да бъдете ютубери, трябва да можете да правите нещата качествено. Ние всички имаме играта, имаме легален софтуер, с който да записваме и обработваме видеоклиповете си. Никой от EvilCraft-арите не е крадец. И ако вие влезете в EvilCraft сервера, вие също няма да бъдете крадец. Защото целият EvilCraft сервер може да пострада от това нещо. Не знам дали ме разбирате това, което се опитвам да ви кажа, но се опитвам да ви кажа точно това. EvilCraft не е вашият everyday SMP сервер. EvilCraft е Let's Playerски сервер. И това е много фундаментално за EvilCraft. Защото ние, играчите в EvilCraft, EvilCraft-арите сме Let's Playeri и стримери. Следователно, ние не можем да си позволим ние да ви показваме геймплей на игра, която ние не притежаваме или
Да, това Flower Forest ли? Не, това е Plains. Ето тук е Flower Forest. Да, искам общо взето да оградя Flower Forest. Това правя в момента, ако се чуете как избирам границата. И едната трева е малко по-тъмно зелена от другата и горе-долу по това се вода. Но това е много важно. Сега да видим Краси какво е казала, дали да разкажа. Краси позволява, Красена, кажи му на това, че нямам кредитна карта и няма как да си я купа. Ами намери някой твой приятел. Всички имаме кредитни карти, общо взето на този свят. Най-малкото родителите на някой твой приятел ще имат кредитна карта. Даш им 40 лева кеш и готово. Но това е фундаменталното, че EvilCraft е Let's Play сервер и ще бъде третиран като Let's Play сервер. Това е важно. Това е много важно. Мисля, е много важно. Сега ще ви разкажа как се запознахме ние с Краси. С Краси се запознахме един ден, когато аз стримвах рано сутринта. По принцип, вие сигурно знаете, че аз не стримвам рано сутринта. Но онзи ден така се бяха стекли обстоятелствата, че трябваше да стримвам рано сутринта и стримвах рано... Можех да стримвам рано сутринта и стримвах рано сутринта. И правех тестове с настройките на OBS и обикновено като правя тестове с настройките на OBS, не обявявам стрима си, само че този път го бях обявил. Бях го поснал в League of Legends България групата. И интересното нещо, което се получи, е, че дойдоха да ме гледат хора, които по принцип не ме гледат. При това доста хора, които по принцип не ме гледат заради времето, в което се проведе този стрим. И Краси беше един от тези хора. И поради някаква причина аз се бях оплакал, че нямам фенки. И Краси много загрижено ми написа във Фейсбук, че тя ми е фенка и че няма страшно, че имам фенки. И се заприказвахме с нея, почнахме да си приказваме и си писахме сумът и време. Е така, едва ли не по цяла нощ си говорехме по скайп. И си, общо взето, само си търсахме някаква причина аз да ида до Пловдив или тя да дойде до София. И тя спечели една награда от един фотоконкурс. Краси, между другото, е професионален фотограф, професионален графичен дизайнер. Доста широк спектър на успехи е пожинала тя, но да, започнахме да си говорим много с нея за какво ли не. До голяма степен се опознахме по интернет и след това, като се видяхме вече, работата беше предрешена и просто се срещнахме. И това беше. Мисля, това е нашата история с Краси. Запознахме се по интернет. Колкото и прозаично да звучи. И зависи как гледате на нещата. Но това е нашата история. Професионалистът е тя. И Миска, между другото. Да видим сега Краси дали ще позволи да ви разкажа как тя е Миска. Сериозна работа. Добре, това тук цялото е Flower Forest, нали? Flower Forest, добре. Но това тук също е Plains. Окей, така. Трябва да го оградим. Знаете ли какво? Мисля, че ще ми е по-лесно да направя просто една груба скица на терена, който искам. За да няма нужда да го правя. Примерно ето тук. Ето тук. Виждате двата нюанса на зеленото, по които се ориентирам, нали? Ето тук е. Но това вече е обикновения форест, нали? Flower forest, flower forest, forest. Добре. Ето така. Примерно ето тук. Ето тук. Ти си Форест, нали? Добре, Форест, Форест, Форест. Ето тук е вече Flower Forest-а ни. Тук е Форест, значи тук. Това е Plains байончето. Но ето виждаме Flower Forest-а къде е. Flower Forest-а. Всъщност тук може да прекараме границата по горната част. Ето до тук. След това да я свалим насам. Да видим какво е писала Краси. Дали има допълнителни въпроси. Ай, това е много депресиращо, че на 370 вюера нямам такова бутонче за качеството. Много съжалявам. Не мога да направя нищо с Twitch. Кроу? Снимали... Добре, Краси е мис Пловдив. Краси е била мис Тин Пловдив едно време. И не знам за коя година е била мис Тин Пловдив, ама е малка миска тя. Била е малка миска, вече е голяма миска, но, както знаете, бивш президент и бивша миска няма. Както и бивш чаленджър, тъй че всичко е в рамките на допустимото.
Ръба на Flower Forest-а върви тук. И сега се качва нагоре, ми се струва. Тук Flower Forest има ли? Това е Plains, нали? Plains, Plains. Ето до тук е Flower, тук е Flower Forest обаче, добре. Така че така... Така, така... Освен това е била и Мис Несебър, мисля, че. Краси, Мис Несебър ли си била? Не съм сигурен. Майче е била Мис Несебър или Мис Сузопо. Нещо такова. Абе, миска е тя. Малко съм като футболягите аз. Само миски взимам. Ако не е миска, не ми я пращайте. Добре, това е Плейн, избавям тук. Мисля, че трябва малко по-така да изрежем от терена. Колкото повече изрежа... Чай сега, това тук е Плейнс, нали? Но това тук е Флауър Форест. Окей, значи покрай това хълмче. Ето така ще го направим. Фак! Добре. Е, това ще го махна. Да видим дали ще ме... О, болярче! Здравей, болярче! Питай Пресли, защо прави втори портал в недъра последния клип, вместо да влезе в първия и да не хаби обсидиан. Така, сега ще ти обясня. И след това ще продължим с грайнди работата. Когато сложа портал в недъра, той генерира портал. Когато сложа портал тук и го запаля, или там под земята и го запаля, той генерира портал в недъра на координатите делено на 8 и същият хикс координат. Но понеже аз бях на bedrock level, бях на Y11, това щеше да генерира, приоритизира Y координата. Тоест, ако аз го направя на Y11, то ще намери най-близката пещера, може да е на 100 блока, на Y11 ще го сложи там. И понеже аз исках да е на същите координати, но на така нормална нивелация, затова направих втори портал в недъра. Само и единствено, за да си спестя това, да трябва всеки път да копая, да се откопавам. Дай ми лък! Не ми даде лък. Да се откопавам сега. Докъде бях стигнал с фенсовете? Точно до тук. Сега трябва да стигна до онази рекичка там. Покрай Plains и Flower Forest. Това е причината да го направя така. Ако не го бях направил така, ще стане сложно. Сложно е да... Като цяло, не е най-точната наука. В смисъл, могат по такъв начин да се абюзват реално порталите, че да се направи Obsidian Farm само от портали. Което само по себе си казва, че не са особено точна наука и поради тази причина наистина е много, много по-добре да се правят на ръка. Защото ако не се правят на ръка, примерно порталът ти излиза 20 блока настрани и след това някой прави портал, който е по-близо от твоя и се объркват вече съвсем нещата и трябва да местите портали. Нали? Казали са хората better safe than sorry. Това е причината. Че не искам да има грешки в порталите, защото грешки на порталите случат ли се намират трудно, коригират се трудно и... Не е накратко най-приятното нещо на света. Сега тук трябваше ли да го отсека това дърво? Не трябва. Тези дървета за сега ще ги пожаля. Така да видим има ли нещо. Няма нищо ново. Във въпросчетата от зрителите. Всъщност мога да направя една цака. Сега би трябвало като аут-тапвам, точно така. Играта не се паузва. Така че вече няма да разбирате кога чета въпросите. А тук пак трябва да го пресечем така, нали? Май. Ще сложим кобол слаб над честовете циган, честно. Ей, този SK Down. Имаше супер много въпроси в последният клип, понеже там имахме малко съприкосновение с SK Down, защо SK Down не снима. И смятам, че най-добрият въпрос, който може да зададем към SK Down е: SK, защо не снимаш? При което говорим си с него сутринта и той каза нещо от сорта на въпроса, който получаваш, когато сложиш SK Down в клипа си или нещо такова. Не, аз питам. Сега той... О, чакай сега, това е обикновен форест ли е? Фак. Flower Forest-ът. Това е Flower Forest, добре. Значи тук подхващаме. Защото съм жена, скоро пак ще почна. Благодарим ти всички SK.
Отлично, така, вече знаем защо SK Down е жена, т.е. не знам защо е жена, знам, че е жена и скоро пак ще почне да стримва. Между другото, SK Down е един от любимите ми български летсплеери. И има няколко човека, които горещо ви съветвам да гледате, ако се интересувате от EvilCraft сервера като цяло и от български летсплеери. И това са Boink, Никича, Дидо, SK Down и Ризъл. Ризъл вече не снима, но Ризъл също правеше супер готини клипове, освен когато ядеше лютеница. Филия с лютеница на стрима си, това беше малко странно. Но пак беше готино. Ядеше филия с лютеница в клипа си. Но що му се е ядяло да яде? Кой съм аз да го съдя? Само Господ може да го съди. Ризъл. Сега ето тук, по ръба, по ръба. Стигаме отново до Flower Forest, частта от Flower Forest-а. Тук няма такова, добре. Сега да го направим така. Това е Flower Forest всичко, нали? Да, това е Flower Forest всичко. Тук даже ще го изнесем до брега. До високата точка на брега обаче, понеже така повече ми харесва. И трябва да стигнем до ето там. Така че, да, ще го... Това спаунър ли? Не е спаунър. Ще го прокараме по брега. Брат ми! Да? Искаш ли да идеш за количка? Или за биричка? Ами може, само че трябва да си довърша рейда. Добре, кажи ми като си довършиш рейда да те финансирам. За количка. И сега, общо взето... Доста рано е, само 9 часа. Да бе, 9 часа е. Аз днеска почнах да стримвам рано. Да, забелязвам. Дидо дига стандартите за стримване. Той почва да стрима в 8, аз трябва да почна да стрима в 8. Така, шлоп, оградка, шлоп, оградка, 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 оградка. Зомби ти дропне по-хубав армор от това, лололололололо. Diamond. Iron Protection 2 и повече durability. Знаете ли, че абсолютно никога не ми е падал Diamond Armor от зомби или скелет с Diamond Armor, които са се спалнали? Брат ми, те падало ли ти е? Не, но не е невъзможно. Знам, че не е невъзможно. Обаче, аз всичко на всичко съм виждал 3-4 пъти скелет. Никога даже не съм виждал зомби, само скелети с такива брони. Леле колко имаме да торч кридваме. Направо меко казано ми се повръща. Но всичко ще стане толкова красиво, ще изградим инфраструктурата. Няма допълнителни въпроси в стрима. О, Дидо, спомни ми стрима в твоята Facebook страница. Защото на 360 човека нямам бутонче. Нямам бутонче за качеството. Twitch. Трябват ни хора, пичо. Искам бутонче за качеството, за да можете да ви лагва по-малко, да го сложите на хай, а не да е на сорс. Защото на мен аплода ми е... Не е библейски. В смисъл, качеството ми е хубаво, обаче аплода ми не е за всеки компютър и може би ще трябва да намаля качеството, на което стримвам. Ама пък наистина не ми се иска да намалям качеството, на което стримвам. Не знам. Адски много би ми се искало да стримвам на същото качество, защото наистина качеството е страхотно при мен. И адски много ми харесва това, че качеството ми е високо на стрима. Това дезерт ли? А, не. Просто спря да върли. Викам си, влязах в бича и то спря да върли. Брех. Магия. Естествено, те фенсове няма да са достатъчни, но ще станат. И ви предлагам, днес искам да направя един билд, който ще направя и в синглплеер билда си, и в синглплеер уърлда си, само че ще го направя по различен начин. Инвейднаха ми стаята. Йей, вечерата е готова, нищо, че не мога да вечерям още 5 часа, примерно. Да ми поемеш стрима? Да. Колко благородно от твоя страна, не искам да оставам без вюери, извиняй, брат ми. Тук можеш ли? Можеш. Печелим едно блокче, един квадратен метър за нашата империя, уважаеми зрители и зрителки, надявам се. Знам, че имам поне 2 зрителки. SK Down и краси. Като за SK Down не съм сигурен. Но, не знам, вие ще кажете има ли зрителки или няма зрителки. Сигурно има. Обикновено има зрителки.
Така. Какво, за какво да съм готов, Дидо? Готов ли си, господин пред... О, Дидо ще идва да ме убива ли? И готов съм, какво да съм. Трябва да взема Ендър Перли в себе си, ако Дидо ще идва да ме убива. И Splash Potion of Weakness задължително. Би било хубаво да си намера... О, шит! То не го видях. Би било хубаво да си намера и още някакви работи. Помф, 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 келет. Дай ми лък, дай ми лък. Искам да си направя лък. Лъка, който имам в момента, е само от такива стаквани лъкове, които са ми падали от скелети. И искам да си направя макс над лък. Ще имаш един репар в него. В смисъл? Аз правя това в моят свят. Ще имаш един репар в такъв лък. В смисъл? Ако миксваш лъкове. Така. Лъка, който правиш, има един репар. Защо? Не знаеш как работи репар системата. Колкото повече миксвам неща, толкова по-малко репери имат. Ти реално един бълго репарваш с друг. Еми... Когато ги миксваш. Еми да, и просто слагаш на другото място от инвентара и всичко се оправя. В Анвила, на второто местенце в Анвила и то се едно... Смесва емити тагове. Не ги смесва. Сигурен си. Почти 100%. А, защото аз съм сигурен, че не е така. Аз си сложих не енчантна Diamond Helm, първия слот, енчантна във втория. След това не можех да го репервам. Сериозно? Да. Вау. Циганска работа. Dinner Bone. А общо колко репера има? То се... Всеки път ли се удвоява? Репер левел. Нищо. Един репер. Аз не ползвам лъка си толкова, колкото ми се иска, честно казано. Ако го ползвах повече... Здравей! Как си, приятелю? Как е? Добре ли я караш? 8 перли The Dream! Айде, The Dream. Две перли, дай ми още. Три перли, малко са. Така трябва да убием този скелет, неприятен е. What? Them lugs. О! Трябва ни обаче. Лък? Няма лък за нас, пичо. Нищо, че имаме лутинг 3 на меча. Нито една Ender Pearl! Fuck! No dream! No dream! SKT2 Baker! Къде е сега SKT2 Baker? Да ни помогне в тази тежка ситуация. Един Iron Ingot струва повече от един Spider Eye. Това го знам със сигурност. Съм напълно сигурен, че един Iron Ingot струва повече от един Spider Eye. Би било... между другото, надявам се, Дидо... Дидо в момента да ме гледа и да... Е така... Да, даже след малко мисля да му звънна, защото знам, че той има скелетон спаунър. Май. Или скелетон спаунъра му е някъде... Абе, мисля, че скелетон спаунъра му е наблизо. Близо до базата. На мен много ми трябва скелетон спаунър, на който да направя грайндър, от който грайндър да се здобивам с неограничени количества bone meal, тъй като bone meal ще бъде един от най-скъпите ресурси за мен в сервера. Без да преувеличавам. Bone meal ще бъде едно от най-ценните неща и това ще бъде една от валутите, които ще приемам в магазина си. Bone meal ще приемам, също така ще приемам злато, iron, диаманти, емералди, кол блокове, редстоун, лапис, всякакви такива полезни изкопаеми общо взето. Renewable ресурси, също както драга негове и разни други такива фенси работи, които никой няма да имам. Така, Дидо звъни в момента по скайп, я да го чуем как стоят нещата. Така, Дидо звъни ти по скайп в момента. Ако не дигнеш до няколко позвънявания... Абе, най-добре влез в играта и ми кажи, кога си в играта, за да мога да ти се обада. Умирайте, крипори! Умирайте, крипори!
Така, 60 гигабайта SSD. Говорите за някакви SSD-та, хубави, хубави неща обсъждате. С хубави хора ги обсъждате, Болярчето и Краси обсъждат SSD-та. SSD-то е най-хубавото нещо в компютъра ми. След процесора. Просто брилянтни, брилянтни неща, наистина. Чудесни. Така, време е обаче да оставим тези цветя. Трябва ни празен инвентар в момента. Изцяло празен инвентар. Така, тук са моб дроповете, а желязото мога да го сложа тук. Отлично. И сега тук ендер перлите. Това. Нямам ротън флеш в момента. Торчовете са тук. Имам малко дърво, което ще ми трябва. Тази брадва би било добре да я оставя. Имам пясък, който мога да оставя тук. Това ни трябва. Трябва ни малко обсидиан. 1, 2, 3 обсидиан. Трябва ни един Nether Star задължително. Тъй като това е основното нещо. Слагаме него по средата. Дън от обсидиан. И ето го този бикън. Само че преди да видим този бикън, ще видим дали има... Кажи напред си да намали качеството на стрима. Не искам да намалям качеството на стрима, наистина. Просто трябва да ме гледате повече хора. Мисля, че това е по-лесно постижимото. Така! Ето го, моят първи бикън. Не получавам, че имам, понеже все още не съм бил фенда. Да видим сега. Тези 4 стака блокове трябва да са готови. За да видим с какво количество желязо разполагаме. За да можем да направим този бикън колкото се може по-светещ. По-светещ, надявам се. Да стигне за стренгт. Или по-скоро за... О, стават точно блокове, чудесно. Имам тук 69 блока, хърдър. 69 блока, така, Дидо влезе, най-вероятно звъни в момент. Е, трябва ми още един голдингът. Имам го между другото. Така, сега само да дигнем скайпа на Дидо. Ахой, приятелю! Ахой, пичой! На целия стрим. Какво става, Дидо, как си? А, много съм добре. Много ли си добре? Отлично. Mm-hmm. Прав си, точно под базата ми имам Skeleton Spawner. Би ли възразил, ако още сега дойде и ти го направя на автоматичен грайндър? С възможност да се ползва и с като experience farm. Да. Аз искам да го построя в епизод, ама добре, не пречи. Аз ще построя нещо друго. Защото наистина ми трябва bone meal, ама много bone meal, много бързо. Ясно ми е, защо ти е, няма да казвам. Аз казах вече какъв е за дайшопа и всичко. Да, що ми си казал. Той е близко да кава, че ще бон милваш, като не видял. Така, сега. Не, добре. Чакай добре, само там направи. Да започна. Може да направим нещо, ако искаш. В смисъл, може да не е на момента. Може утре, ако искаш да направим нещо като епизод, да го строим двамата. А, може? А, кое? Ако ти е толкова спешно, може още нещо. Спешно ми, аз бих се оставил през нощта фъка там даже. Еми, добре. Просто сега ще кажа точните координати, аз съм скриншот. Добре, а ти няма ли да дойдеш с мен? Ще дойда. Но... Чай да взема нещата, които ще ми трябват. Координатите са 252 минус 2615. 15 дълбочината му. Колко? 252? Да, и минус 2615. Добре, е сега идвам към твоята фаза. А твоите координати какви са? Ами, гледай на стрима откъде минавам. Гледай на стрима. Не, искам да ти знам координатите. На базата ли? Да, или е тайна. 1306. На 1000 блока сме. 1306? Минус 2780. О, близко сме супер. Да, имаме тунел през недъра вече. То не си ми три кожи, ако може, ако ми стрима. Ледър. Да, или три книги, няма значение. Три кожи ми стигат. Носа ти. Да се. Или ако имаш 6 още да се завърша тук. Имам нещо. Един стак ледър в мен. 6, значи ми донеси. Ще видиш защо са. Те са ми фендър честа, няма страшно. Не знам дали имаш enchanting table, ако нямаш моя, ползваш моя. Имам, а, да. А, с тука. Да, бе, да. Аз ти казвам, ние сме близо през недъра. Къде ти е ендър честа? А, ето тук. Ти дед ми го постави вчера. Хай, друг. Тук това са крипър дупки. добре си запълваш крипър дупки. Еми няма блокчета достатъчно. Сериозна работа. Няма блокчета. Защо няма блокчета, Дидо? Бедна работа. Ето готово.
Така, трябват ми трички само. Ето ти 6 бройки. Дали 6 дни, трички. Така, къде каза 140, не. Сега ще заведа. 252, аз ще го намеря, 250. Не, има път до там, изчакай. Добре. Трябва да купаеш надиректно, не знаеш къде съм. Ей, още не съм пуснал епизода, да видиш с Боинга как ми изтъргува Flower Forest. Ага, ама... Много минах с Делаверата. Така ли? Да. Момент само да събера този Sugar Cane, че ми трябва да се направя. Искам да се го завърша това там и отиваме. Даже имам нотариален акт. Смяте, че той пък от какъв зор го е купил той. Какво? Е, той го е намерил, да, той го е намерил. Добре. И трябваше да го съблазня. Ау, нямам дърва. Аз имам, колко ти трябва? Имам. Аз отсяках целият Flower Forest, между другото, всички дървета в него. И ще го поизравня малко. Не, че не вярвам в Terrain Generation или нещо такова. Няма допълнителни въпроси от чата. Много ме депресира, че на близо 400 вюера нямам бутонче за качеството. С мен още вчера като пуснах стрима, и ме го дадаха след 2 минути. Някъде на около 5 минути. Знам, на мен винаги ме го дават на 5-та минута, не знам защо така. Я виж кой стримва в момента. Готов ли си? Аз нямам храна много обаче. И аз между другото. Аз си хапвам, вижте какво си хапвам. Абе, това са емералди, бе, ето ще ти дам храна. Това са емералди. Идваш? Да. Газ. Имам между другото лутинг 3 меч за теб, ако искаш. А, не, аз си го не се пресняй, аз имам enchanting table вече. Ще се оправя. Виж, вече не съм Стив, какво ще кажеш? Да, аз трябва да видя нещо по някакъв конфинга се бара, нещо може да направя да лезам. Да се виждам с собствения скин да не е Стив. 100% има някаква работа, но не ми е останало време. Търсим една дупка за надолу сега, човек. Аз вчера не помня къде беше тук. Между другото, точно където е хълмчето ми в Flower Forest, в самото хълмче има спаунър. Но е зомби спаунър. Е, то пак е хубаво. Тук значи трябва да е пътя. Да, ще фарма такова емералди от Rotten Flesh. Оп, ето го пътя. Това ли е? А той е някакъв специализиран, такъв тесен колостров обичен. Не бе, защото търсех пещера долу да фармя, а? Стубичка си направи. Намерих си смъртта само. Уф. Леле, днес какво букаки ми правиха. Направо ти казвам, влизам и ме взривява крипър. Аз съм с толкова броня, даже бях с половин така броничка повече, с айрен каска, айрен панталони, и крипър мелан хитва, разбираш ли? Крипър мелан хитва. Тук ме троваха, че има диаманти вчера. Къде сте тровали, че има диаманти? Знам, 20 минути ги търсех, ма измамиха. Измамили сте те? Лоши хора. Чай си събера редстоун или ти трябва. Събира. Не. Аз съм взел един стак блокове. Интересни пътища имаш тук. Познавам тези пещери на Diamond Level като пръстите си. Не е на тук пътя обаче. Чакай да видя къде беше. 252 минус 2615. Значи е насам. Да, така, още обаче... Да. Трябва... Изпуснали сме завоя малко. Да, чакай малко. Разклона за кулата сме го изтървали. Най-вказвато мощче с... Нали знаеш, че това ще запали? Знам! I shouldn't be alive. На тък... Насам ли? Да. А, виж го този. Дай ми кокалите. Май нататък трябва да е, да. Да, е там има торчва. Е насам трябва да е. Усещам. Ай, тога! Да. Спаунъра. Точно тук. Значи да го щупим. А, да, чупе. Така, ще го направим мъничък, нали? Компактен. Имаше водата. Искам да може да се фарми експириенс, да може, защото е на една крачка от базата ми и догоре се направи път, че някой яко асансьорчи и ще задам додолу да се фармя. Много ясно. Чай само да... Искам да го измислим, да го направим. Аз нямам никакви материали, между другото ще кажа... Аз съм взел всичко съм взел. Добре. Приятелю. Аз да не ти идвам тук на гости, аз идвам работа да върша, аз съм тук професионалист. Така, аз знаеш, че тези неща са ми любими, тя ги правиш ти. Просто както играхме в FTB. FTB-то, да. Сега чакам да апдейтнат модовите за 1.7 и ще почна някой модят survival на синглплеер, някой як модят такъв пак. Има някакво сега едно, но яко дед го играят Crash Landing. О, да, това е доста хора го играят. Да. А, какво правиш, бе? Какво правя, ле?
А, то трябва да се чупи това. Еми да, даже още малко надолу ще го направим. Добре, добре, помагам. Въртим се в кръг, нямам дори енчант на кръгата, но аз съм петя. 1, 2, 3... Diamond кръка ли ползваш? Да, почти щупена. О, не я чупи, остави я на 0 durability да сложим Unbreaking 3 на нея. Като ти излиза енчант Unbreaking 3, го слагаш на Diamond Peak. И след това като... Еми... Или Efficiency 4, защото така като ти излезе готова Efficiency 4 гирка... Да. Какво? И ги съединявам двете. Да, и ги съединяваш с Efficiency 5, а за Speed майнването ще ни трябва с Efficiency 5 кирки със сигурност. И в момента виждате, Ahoy Pichoy Team почва да работи своята работа. Понеже ние сме си отборче нещо, че сме на 1000 блок разстояние, което не е никак много. Не е никак много, в смисъл в недъра сме на по-малко от минута пеш. А просто той остров, как го намерих човек, толкова много да ма кефи, как се вижда, сте по бункера. Той е доста голям остров между другото. Да, перфектен е, не е някой мънчък. Така, стига толкова, стига. Чай само да направя тук да не се раждат неща. Моята армия трябва да дойде сега и да ти дадат бутон най-вероятно. Искам си бутона! Казват ми да си намаля качеството на стрима, това няма се случи. Попитай защо Лебланк вече не е толкова играна, въпреки че бие демич, лесно печели линията. Лесно печели линията на бронз, лесно печели линията. Без Саймонса не можеш да трейдвам. Можеш... Ето ти в една примера. Половината от пътите, когато убиеш някой, той може... Що ми прелепчето дига? Рип! Goddammit. Искам да ти покажа, днеска ми пратиха около 280 съобщения с банери и съм си харесал един банер от всичките за сега. А ти направил някакъв контест за банер ли? Да, да ми направят. Искам да ти го покажа, да си кажеш мнението. Як ли? Но. А, смисъл, не, имаш ли нещо с победите? Но яко обаче е такъв... Добре изглежда, все едно е платно, едно такова. Е, постам го в... А, за банери в това! Да, в играта. Постнах го в... В чата ти го постнах. Да може да го видите феновите. Момент. Аз не съм на монитърка. Къде е в чата? А! Аз ще го постна в Skype, чакай. Дай ми го в Skype, защото няма го видим. Ето. Да се кажеш не. Чай, че са кадал, някакво момиче са кадал. А не, друго момиче. Някакво момиче са. Гуркия са кадал. Гуркия, да. Видя ли го? Правих ти го. Момент. Сега ще го видя. Е, ти гледай, че аз получих Snapchat. А, тези Snapchat-ове. God damn it. Нещо не зарежда, Дидо. Ария, не може да не зарежда. Така, сега. О, ние крашнахме сървъра. Не сме крашнали сървъра, бе, чакай. Едно, две, не беше добра идея да го споделям. Тук ще ми го отвори човек. Сигурно 200 човека е крашнали сървъра. А, в уебсайта? Да, човек. О, God damn it, защо крашнахме сървъра за банерите? Там има крипър, тук не е хубаво да гърмят крипъри. Как можахме да... Давай, крашна, падна им сървъра. Ужас. Те ако не могат, те така 400 души да поемат наведнъж. Смисъл, какво правят? Чакай сега да видим. Така... Как така ще стане? Скелетите... Сега ще ти покажа къде ще ги убиваш. Между другото аз сега като... Чакай, искам да запиша сегмент, че за следващия епизод тела малкото. О, добре. Само да се оправя, за това. Че последните няколко епизода много фейлвам с Фейсбука. И да го затворя, че се чува плёк. Аз съм го затворил, супер. Така ли? Така, си пуснем Shadow Play-а. Така... Пусни това Shadow Play-а. Какво стана? Искаш ли да ти дам една тиква? А, не. Аз имам каска. Така, 3, 2. Запусвам. И здравейте отново, приятели. В момента сме тук с Etheltrit и правим нашия спаунър. Той учтиво ме помоли да дойде и да го пристрои и да го направи да може да фармим bone meal и experience. И току-що се спауна един смотан скелет, ще го убием. Здравейте, пичо, аз съм Etheltrit и правя redstone неща. Йей! Капа! И да, както казах в предния епизод, тук ще е фармичка за скелети и за експириенс, точно под нашия остров.
ще направим с Дидо тук заедно един скелетон фарм, който ще има два мода. Ако цъкнете едното копче, тогава скелетите директно ще умират и това ще фарми Bone Meal и Bone Кокали, които ми трябват изключително много на мен. Ако цъкнете второто копче, скелетите ще остават на един единствен хит, което ще позволява винаги, винаги да се взима експириенс от тях, въпреки че не дава чак толкова много експириенс. Ще направим следното нещо. Ето тук ще докараме нашите неприятели скелети. Почвам да бъдеш като мене. Техния crushing chamber и искам само да проверя с една кофа вода къде трябва да го разбишкам, защото на едно място трябва да го разбишкам. Да. Трябва да го разбишкаме. На седмото блокче, ето тук трябва да го разбишкаме. Но това не е мястото, на което искам да го разбишкам между другото. No. Искам да ги разбишкам. Охо! Аз ги намерих тези диаманти. What? Ти ги намерим, аз ги изкопах. Е, чакай, аз имам Fortune 3! Е, само едното изкопах. Вау! Wow. Това май беше само един. А, има още. Аз даже щях да ги изкопа и да ти ги дам с Fortune 3-то. Скопай. Ето си, ми. Е, чай ще направим братска дяла сега. Няма... Не, има още. Ти си ги взе. Вуу. Ето ти ги. Не, аз сам имам супер много диаманти, споко. В смисъл, имам стакове. Стакове диаманти. И кога събра стакове диаманти, брат? Аз съм ето трит. Ти обичаш да се развиваш бързо, много бързо, едно такова бързишко. Ефикасно го наричам. Е, супер, якото сега няма да се разкарвам до на майната си за експириенс такива работи. Еми, точно, супер яко. Доста удобно ще е. И приятели, ще се видим с малко, когато ние вече позавършваме този невероятен спаунер, да видим докъде сме стигнали. Невероятен капа. Така, спрях да стримам. Но някой каза, че Ласаби каза, че спаунерите спаунват бавно. Здравейте, 405 пичуи. А, така. А колко ти е рекорда да имаш най-много между другото вилари на в един момент? 800. Ва. Като играхме лига като правихме един шоу матч с всякакви български играчи. Е, то е било само голем и аз. Да, то беше доста яко тога. Още един блок трябва да щупа и ще стане. Сега, ето тук водата не трябва да ме пипа. Не. Добре, ще го изкопава така, тук вече няма да пипа водата. Няма да пипаш вода, ти смръсните си лапички. Добре, сега, тук всичко е наред. Идеално е. Тук всичко е наред. Не е наред, чакай малко. Така, новата ми каска е много готина. Я чакай малко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. С много готин стая каска, уидър каска. Еми да, не съм Стив, в смисъл това идеята. Това, цялото трябва да го дигнем едно ниво нагоре. Това сега дед го изкопахме ли? Да. Ето тук. Годдам. Не, само с едно. Добре ли? Даже, чакай, сега ще ти кажа докъде. Ами защото ти тръгна славаш там? Да, чакай малко. Едно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Точно така. Ето до тук трябва да го изкопам. А тук, между другото, ако сложиш лед, ще движат много по-бързо скелети си във водата. Ами аз имам супер много лед, между другото. Имам 40 стака и лед нещо и такова. Кога събра 40 стака лед? Еми, цялата ми си... Стига, Дидо, моля те! Нали ти казах, това не го правим? Не сте такова. Защото, виж сега каква е идеята. Ама не. Чакай, това не трябва да е тук, нали? Да, пак трябва да ги броя, глей. Не ми помагаш, едно, две, три. Добре, спирам се, човече. Издържа. Добре, е така. И там спират сега. Трябват ми пистани. Имаш ли айран в теб всъщност? Не взех айран. Ето ти това е хубаво. Имам 18 несмелтно. Вземи го това. Закомете, може се крафта вече. Да бе, дам. Служи да сложим фърнаси. Служи, вика да сложим фърнаси, добре? Аз ще сложа фърнаси. Да смелтваме малко. Готови са. Ха, виж, това ще нас трябва две. И бизнес, да. Чакай, аз мога да отида да събра айран, да? Служи малко да се смелтва, защото ще ми трябва за пистаните. Ще се смелтна каската. Не мога да се смелтва. Добре, така. Нямам кол. Трябва да намерим кол. Добре, сега. Аз почвам да правя редстоуна. Така, скелетите ще умират ето тук. Ще сложа торч. Което означава, че ще снимам. Това е бате. Едно куче имам някъде оставено до едно селце. Не знам дали ще мога да го направя някъде.
Ми, забрал съм го. Бобито. Групото Боби, сигурно е гладно. А, те, куче от глад не умира, нали знаеш? Къде е зомби флешка от мене и то групото? Хапва, да. Ама то Том много обича. Много мразя ми е пълно инвенторито. Даже мутикема в мене. Мутика е готино. Е, не те научиха тези хора. Уууу, още един спаунър! Още един спаунър! Чакай, къде? Не е спаунър. Не, какво е това тук? Какво намери, бе? Ми намерих коблстон рандом. Постоян. Може аз... Не, от тук съм тръгнал нагоре да се качвам, ясно. Добре. Разкрихме мистерията. Чакай сега, тук трябва да го затворим. Браво! Чу ли гърмежа? Да. Ха-ха, но не умрях. Не умря ти? Ти си епичен. Ти представяш, аз не умрях. Аз днеска колко пъти умрях? Аз до сега съм умрял само два пъти. Аз днеска умрях 6 пъти едно след друго. Докато успея да си събера нещата, беше отвратително. Добре, че не пише за умиренията гореч. Щяхме сме с тебе номер едно. Е, от ли се? Ние умираме малко в сравнение с другите хора. Гейм епизоди така. Аз съм славен, че най-много умирам от всички. Теле, не е верно, да? Не знам, защо почна да я снимам и умирам по много интересен начин. Та, моята прекрасна модераторка Краси ще ви понаспами малко линкчета за страницата на Дидо, моята страницата на Evilcraft, YouTube канала на Дидо, моя YouTube канал. Е, това е да има... Линкчета да има, линкчета, на които вие да цъкате. Ето, гледайте, мислим за вас. Злато. Така. За желязо, тръгнах злато, намирам паски. Сега, докато Дидо ни намери желязото, като цяло идеята е, че ето тук ще има два блока. А, това ще го запълня така. Ето тук ще има два пистана. Ето тук ще бъдат двата пистана. Отбелязваме, че така ще има два пистана на тези блокове. А, контрол панелът оптимално е да е тук. Много интересно, контрол панел едно друго. Още по-оптимално ще бъде аз да имам лопата. А. Много яко. Какво? Нищо. Слушам те просто. Ми става яко. А, е нищо. Така, сега тук правим една лопата, понеже ще трябва да покопаем малко. Ако си направим контрол панела тук, значи цялото това място отзад, ако копчето ни е тук, всичко трябва да почва от ето този блок тук. Значи трябва да имаме някъде... Ще гледаме да го направим колкото се може по-компактно. Защото го искам компактно. Искам да се науча да правя редстоуна си по-компактно. Това е едно от нещата, които винаги ме дразнят, че не правя редстоуна си достатъчно компактно. Предизвикателство да отрепем дракона само с ръце. Сваляме кулите с снежни топки и дракона с ръце. На вид. Дракона ще бъде интересен. Така, сега. А, значи... Ето, тук са пистаните. Значи, ето момент. Ето, тук трябва да отбележа, че са пистаните, т.е. аутпута ни трябва да бъде тук. Значи аутпута ни е на тези блокове, тук ни е контрол панела, значи аутпута трябва да бъде ето тук. Сега ще отбележим с едно редстоунче, че аутпута ни трябва да бъде тук. Добре. Аз ще откопавам място. Мисля, че вече имам достатъчно стоун за репитери, въпреки че ни трябват много репитери. Брат ми, помниш ли колко репитера? 23 репитера ли бяха за... Kill Chamber-а. Защо не използваш Hopper Timer? Колко трябва да е таймнат? Ами, трябва да е... За скелети ли? За скелети. Трябва да е таймнат на 19. Тика мисля, че... Това колко блока са? Те са... Не знам обаче да мисля, че тиква... Я ми го провери. Заед съм. Добре, не ме интересува. В смисъл, моля те. Ти ще ходиш и за кола, ама нещо не си отишъл, така че... Ако го направим... Човек, разочароваш, ма каква е тази кола? Не гледаш трима достатъчно отдавна, значи. Не, аз ме е ясно. Но все пак биричка. Не обичаме така да се самичах вкъщи и пия биричка. Ти не си самичах, ти си с 400 и... 16 човека. Има задунг за тази работа. Не, задунг един път влязах стрима му, издържах 2 секунди и никога повече не вляза. Знам да е фенен на задунг. Дябло ли стримваше или? Не знам, не успях да видя какво стримваше.
Той е пичага, аз го харесвам, ние с него се знаем. Не, просто чух музиката и... О, да. Ако е слушал чалга на стрима, това го прави от време. Не беше чалга, беше брутална чалга. Ужас. Брутална, най-бруталната, разбираш? Не е готино да чуеш нещо така. Това ми е лошо. Търсех аспирин, но спях да намеря после. Така, сега. Изгоря ми кружката в стаята, между другото. Много кофти. Сериозно? Тъга да стримам, ще на тъмно. Давай, сестрата я цъкнах, иска да я цъкна и костана. Пънк, изгоря. Трябва да се купя много. Шпията. Мен ли ма бият? Никой не ма бие. Така, ето тук слагаме. Ей, имитирам моя невероятен айтовски акцент. Не, аз имитирам Крис Коведидо, нищо не разбираш. Медалия, той е моя пак акцент. Покажи на тия хора, как те бият. И аз ги знам, нещо, че с дощи викам днеска, да настрива само приятелска музика, ще пускам. И някакъв вика пусни, видимо доволни. И аз викам, това е кога е приятелска песен. Най-приятелската музика. Един приятел супер много се шегуваше от лични приятели. Радио Едит, Pirate Song, видимо доволни. Очевидно, че ми става смешно, не мога говоря. Така, колко аранти трябва? Какво? Колко аранти трябва? Значи два хопъра 10, два писта на 12 айран. Ама нямам... имам място в инвентара, добре. Трябва да ходя да направя хопърите и пистаните. Нещо друго трябва ли ти? Сега съм... Не, нищо друго не ми трябва в момента. Аз ще съберам ресурс, да. 1, 2, 3, 4... Ей, те слава дят моби тук, май. Много яка лава. Открих, че има бутон да се фърлят предметите по цял стак, много яко. С Ctrl и Q ли? Да, като преди в това. Преди нямаше ли го във ванила? А ти да те попитам, не знам дали го имал, а да те попитам, ти запази ли си първото блокче, което е изкопа на сървъра? Не. God damn it. Паза си обаче първата кирка, защото като влязах в сървъра, заедно ми хвърли 17 айрон, които се казваха Ирония, и аз от тях си направих кирка, запазих тая кирка и кръстих Ирония. О, интересно. Това ли ти е най-голямото съкровище? Какво? Това ли ще е най-голямото съкровище? А, трябват ми всъщност 4 пистана. Най-голямото съкровище ли? Понеже това е моето блокче е такова. А, забравих каска. Момент. Забравих каска. Брат ми, как се правеше ония мега якия хопър таймер, дето редстоун блока беше над тях? Да, дето беше тук и пистаните го местаха така. Е, Саша го оцеля. В смисъл, не се сещам как се правим, а... Няма как да е твърде сложно. Всъщност ще ти направя... Какво? Е, много ясно, да. Ей, нямам кварц, можеш ли да ми донесеш кварц? Ама... Не съм бил никога, да. Не блоковете, ами просто кварц. Забравих, че ще ми трябва. Ще ми трябва доста при това. А тук постоянно се спамват скелети. Това не е хубаво, това означава, че... Трябва да осветим малко. Сетих се. Какво? Блокчето ме е гравил. Да, знам, че е гравил. Аз ти гледах епизода. Да, гравил е и ще го преименувам и ще го пазя, защото имам съкровищница, която ще построя. Това не мога ли да го направя по-компактно? Ще го направиш на съкровищница? Не, ми, ще имам съкровищница с богатства, все пак пиратски остров. Сериозна работа. Да. И ще трябва да... Това ще ме е най-голямо съкровище вътре. Overpower, това е... Кой е направил Overpower? Това и аз имам достатъчно айран да го направя. А, това защо не ме е на... Ха! Какво? Този е, че имат... не ме е на... пиратски ме е на такова. Това обаче няма да мога да го направя така. Това ще трябва да го преместя. Не знам дали имам все още достатъчно място. Това трябва... Примерно е така да го направя. Имаше един супер компактен хопър таймер, който мега много... Това е на 57 durability, трябва спре да го ползвам. Който е супер много макефиш. Така, общо взето... Беше. Ще ми донесеш ли малко кварца? Откъде ти го взема? От недъра. Нямам се оптеч. Кварц ор. А-а. Не, в смисъл... Самото нещо, дето пада. Ага, добре, отива, май. Добре. Двама нави, приятел. Обаче, ще се направя тук нагоре стълбички. Ще направиш стълбички. Смисъл е така, като спираловидно. Добре.
Да мога да не обикалям като нормален. Къде да направя стълбите? Тук добре ли? Добре. Ти не виждаш къде ти показвам, но добре. Е, споко. А, чакай тук. Какво стана? Имаш ли слайм блокове? Слайм болове. Трябват ми 2 слайм бола. Имам горе базата обаче. Трябват ми 4 слайм бола, добре, аз ще се кача да взема. Не бе, аз нали тъй да не чутирам, ще ги донеса. Добре. Ами това означава, че аз няма какво да правя до тогава обаче. Ами аз трябвам, че сега трябва да направя това нагоре. Добре, значи сега това нещо трябва тук да аутпутва. В хопър таймера. Значи тук сигналът по принцип ще се разделя. И ще стига до хопър таймера, добре. Хопър таймера тук. След това ще аутпутва сигнала, който ще стига до тук. Тук ще ми трябва още едно блокче обаче, значи хопърите трябва да са поне... Поне още едно такова ще ми трябва. Какви снимки ми пращаха от снощи от стрима, човече? Компромати. Компромати! Направо... Не знам какво съм правил, викам. Аз мога ли, моля и да дойда при теб? Ти изкопа ли го това? Чай те видя къде. Копам в момента. Ама къде копаеш? Аз ще го намериш пътя също. Някъде... Е, кажи ми от там откъде. Името ми не виждаш ли къде? Не, не го виждам. Нагоре е малко. Аз ти виждам твоето. Ето е, ти намериш. Видяхте, да. Ама някакъв специален път ли си направил? Ето. Чувам лава. Аз ще дойда с форчена да го събера кварца. Окей. Какво прави тази лава тука? Дай да го пра. Дръпни се там. Окей. За да я запушиш, защото иначе ще се такова. Това сигурно е езеро, да. О, да, това е баш езеро, те големи. Добре, ще го преминем такова. Да, сега ще го запуша там, къде трябва да го запуша. Ако стрима го дразни моето штракане, си каже, ще чакай сега, че нещо чупих тук. Така. Това така. Това така. Тези тук. Задум карми хейтс дизади. Вау! Имаш ти вече хейтори. Нека и аз трябва да имам някакъв друг хейтър. Не може да няма. Не може само фенки. Да. Ей, колко ми ще ми писаха, майко. Право ми стана лошо. След нощи. Май повече няма правя косплей стримове. Що? Е, къде е то гримирано момче, не знаят какво става. Вау. Не. Шкувам се, шкува наред. Много ми писаха. Приемаш ли ги снапчата? О, не. Много хора ми са... Вече, снапчата. Ще ми грами телефона. Леле. Ема поне има снапчатове такова. Приемам само женки, ако иска не. Еми да, аз това те питах, приемаш ли? Не, ще ма чуй госпожица, тя в момента не гледа. Аз, че... Добре, че не гледа. Е, аз знаеш ли като там въпрос за господицата? Нищо нямам от нея. Тя, гледам, тя седи, раздава правосъдие, бамва някакви хора. Да. Тя да си провери скайпа, защото си ми писал 1000 съобщения с банер, лецка ще да я показвам, ама не съм ги пратил всичките, защото от пълно време вече ми писна. Прати към 30. Е. Тя искаше да ги разгледа. Сигурно си го е видява, не? Мисля, че наближаваме повърхността. Опа, ето излязахме. Къде ти е портал? Това ти е точно под вас спаунера, вау. Верно? Да. Бъде, то постанаше зареден този спаунер, нали? Не, трябва си на 16 блока от него. Аз ще направя тук елеватор. И много добре. Да. Бъде, ма той е точно тук. Да. Год, дави, това е божествено. Тук къде има кварц? Аз не виждам кварц. Там има кварц. Ще е хубаво да не падаме, макар че имам още 5 минути fire resistance. Екстра. Мен ми трябва съвсем малко кварц. Аз тук искам да си направя, между другото, ще ми трябва виллиджери.
Ще си направя по-нататък. Добре. Аз днеска се спалнаха някакви зомбита, такива с големи глави. Трябва да им дам ябълки и slowness potion, ако беше weakness. Да, да. Бей, а ще се правя наш къв брумик стенг, такъв като на Ито, човече. Искам много да го създам. Обаче големия не е малкия, с всичките. Между другото, конкретно за този брюинг станд с брат ми измислихме нещо много яко. Така че ако искаш ти го покажеш, си първият човек, който го е направил. Фесен. Може, искам да го видя, ако ми хареса, ако нещо по-дълно ето. Малко по-компактен е. А, не ми пречи. Аз с друго искам да строя голяма карта някак. Пращат ми корабчета така. Няма ли кварц? What? Дайте ми кварц. Няма кварц, Дидо! Аз колко съм гладен. Ами, станиха.